Това е твоя ден. Бъдете с нас до 12. Йордан Иванов от Демократична България е вече пред камерата ни в кулоарите на парламента. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. След вчерашната среща между Продължаваме промяната и ГЕРБ, каква е вашата равносметка от Демократична България? Вие ще водите ли едни такива подобни разговори с ГЕРБ по тема бюджетна политика, например? Диалог ви е винаги добре да се води. Ние все още нямаме отправена покана от ГЕРБ за такива разговори, затова не сме взимали решение на ниво групата на Демократична България дали ще участваме в такъв разговор. А очаквате ли такава покана да получите? О, аз нищо не очаквам от ГЕРБ. А вие не бихте ли инициирали една такава среща в крайна сметка? Вижте, ние спазваме правилата на представителната демокрация. ГЕРБ са първа политическа сила, на второ място се Продължаваме промяната. Ако те искат да инициират такъв разговор, нека го сторят. Добре, от тук нататък как ви се струват тези консултации с президента? Ето, днес той ще разговаря и с Възраждане. До 10 дни би следвало вече да се задвижи член 99 и да се връчи първия мандат. Доколко успешен е този подход на президента за разговори с партиите? Ние от Демократична България вярваме в правилата, заложени в Конституцията и всички други закони в държавата. Идеята на консултациите при президента не е просто те да се изтекат и да се проведат поредица от срещи, а да се търси консенсус по важните неща в държавата, по тези теми, които биха направили така, че да използваме настоящата криза като възможност за рязко израстване на държавата. И се надяваме президента да води тези консултации по начин, по който да се стигне до правителство, защото някой трябва да управлява тази държава в крайна сметка. А как ви се струва? Така ли? Просто проформа ли вървят в момента тези срещи? Какво е вашето усещане? На вас също ви предстои да разговаряте с президента? Нека ние направим нашите консултации при президента и тогава ще имаме наше становище. В момента би било спекулативно, но ние призоваваме за това да се търси обединение около важните за държавата теми. След вчерашния ден, когато всичко гърмеше и трещеше в държавата и днес смея да твърдя, продължаваме да търсим истината за случилото се на границата с Турция, при престрелка загина полицай. Какви са вашите намерения от тук нататък по отношение на сигурността по границата ни, по отношение на оборудването на служителите, на МВР, на армията ни, на гранична полиция? Тази метална ограда, символ на управлението на ГЕРБ, защото тя беше изградена по тяхно време, която се компрометира елементарно, чрез елементарни технически средства, в крайна сметка бетонира корупцията и каналджийството в държавата. Но знаете ли, тук има нещо по-важно. Ако има истинска преграда пред каналджийството, истинска преграда пред мигрантския поток, то тя не е металната ограда, а е върховенството на правилата и правовата държава. Затова, че тук стоят и двата въпроса с страшна сила. Какво е това техническо средство, което трябва да ни предпази от мигрантския поток? И на второ място, има ли в Министерството на вътрешните работи покровителстване на каналджийски потоци? Защото остава усещането, че това е факт. И на трето място стои със страшна сила въпроса за това как може да изпращаме млади полицаи, които са неокомплектовани, които не са обучени и нямат експертизата да се справят в подобни ситуации. По тези въпроси ще работи Демократична България, разбира се, чрез своите експерти. При нас за сигурността отговаря генерал Атанас Атанасов за това, че повече е редно той да каже. Вие също имате становище, хубаво е вие да имате позиция. Не мисля, че е проблем да отговорите. Аз мисля, че изразих. Да. Сега, за Цанков камък вие съобщихте в края на изминалата седмица, ако не се лъжа, че има авария там. Заместник министърът на енергетиката потвърди случилото се. Сега, вчера е говорил Мартин Георгиев, само да видя дали е вчера, 7 ноември, да. В понеделник. Който е изпълнителен директор на НЕК. И го чета в дневник. Той обявил и обяснил, че заради спада на водата и продължаващо топло време, така или иначе Цанков камък е нямало да работи за периода. Освен това, вецовете на язовир могат да акумулират водните обеми, така че в случая не може да се говори за пропуснати ползи. Дайте коментар по тази тема. Следите много изкъсо и пак казвам, вие обявихте, че има нещо, което се случва там. Първо, не получихме отговор от шефа на НЕК, защо тази авария се криеше.
И защо стана явно чак след като ние от Демократична България сигнализирахме чрез вашия ефир и другите телевизии? На второ място не става ясно кога ще бъде пусната в експлоатация. Дават се някакви условни дати, които обаче нас не ни задоволяват, защото това, което казва директора на НЕК, е вярно, че към момент се акумулира водния ресурс и оттам няма загуби от непроизводство. Но това ще е до едно време. И на трето място, кой ще е отговорен, кой е отговорен и ще понесе отговорността за тази авария? Колко ще струва ремонта? Властта продължава да не дава отговори на тези въпроси, а те са все важни. И затова ние от Демократична България ще попитаме енергийния министър чрез инструментите на българския парламент да предоставят протоколите за аварията, да предоставят кога са уведомени диспетчерите за нея, защото ние знаем, че те не са уведомени. И най-вече кой ще понесе отговорност и колко ще струва ремонта, никой по никакъв повод към момента не разкрива. И знаете ли, това страшно наподобява на случая в Павец Чаира, който е в много по-голям мащаб. Централата е изведена от експлоатация, нито една от четирите турбини не работи и никой не дава отговор кой ще понесе отговорност за това. А има ли на кого да ги зададете тези въпроси, визирам енергийният министър, който всъщност беше уж с планирано изслушване в вторник на извънредното ви заседание, ама той се оказа май, че е в Египет с президента Румен Радев. Ние ще направим питане и той е длъжен да отговори, няма къде да ходи. Знаете ли, това питане има още нещо, което не е известно за Цанков камък. Датчиците в напорния водопровод не работят. И това е известно от години. Което символизира за немарливост. Това символизира за начин на управление на водните централи в България. А кой го следи това нещо? Коя е структурата в държавата? Предприятие ВЕЦ, разбира се. Предприятие ВЕЦ, на което принципала е НЕК. Ето датчиците на водопровода, сигнализирам пред вашия ефир, не функционират, което е предпоставка за авария, защото не могат да се следят множество данни. И от НЕК нищо не правят. А като го казвате това, надявам се, че разграничавате политическото говорене от твърдения, които трябва да се подкрепят с доказателства и да имат сигурни източници. Ма нека отговори властта, не имахме сигурен източник, казахме, че централата не работи, след като 15 дни разкриха. Сега сигнализираме от вас отново от служители там на място. Имаме информация, че датчиците в напорния водопровод не функционират. Нека излезе си да го опровергаят. Каква е работата? Само да изясним нещо, защото аз не съм експерт да ви кажа и не знам изобщо тия датчици каква е тяхната функция. Защо е страшно, когато те не работят? Кое е притеснителното? Обяснете. Вижте, датчиците в напорния водопровод, без да съм експерт по темата, дават множество информация в централата, където се управлява водното съоръжение, за това какво се случва в тръбопровода. И те към момента са дефектирали и не функционират. Тоест, но по-важното е друго. Цялостната немарливост по поддръжка на водните обекти в страната. Всичко това, за което говоря в момента Цанков камък, станахме свидетели на него в Павец Чаира. И сигнализираме от години. И към момента не се търсят отговорни. А замминистъра Бошков си позволи да каже, че целият проблем с аварията в Цанков камък днес е в проектирането й. Тоест, той прехвърли вината в Ахмед Доган, който беше официално хидроинженер там. Да разбирам ли, че служебното правителство прехвърля вината в Ахмед Доган? Ама този въпрос вие трябва да го зададете, между другото. Ами аз го задавам. Надявам се скоро да има отговори на тези въпроси от служебния кабинет, да видим каква е тяхната позиция, проверили ли са този случай, изобщо за какво и да реч. И тези датчици, казвате, друго е по-важно, ама като говорите за датчици и централи, да ви кажа честно, мен като човек ми е важно да знам тези датчици, като не работят, какво означава това. И нека властта да отговори. Нека да потвърди ли отрече това, защото за нас това информация постъпила на място от служители там. Добре, това е една тема с продължение, със сигурност. Ще проследим вашето питане конкретно в духа, разбира се, на парламентаризма, каквото може да отправите като питане към енергийният министър и очакваме да чуем позиции от страна на държавата, какво се случва в момента.